Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили. Илиан Бошков повдига темата за тоталната доминация, за която се говори в момента, че наблюдаваме при представянето на Red Bull. Дали тази доминация е сходна с онова, което виждахме по времето на Мерцедес и връщайки се назад в годините към Сена, 88-ма година и Макларен. Как се стига до създаването на един болид, който е до такава степен по-добър от конкурентите и действително свидетели ли сме на подобен тип доминация? Според мен наистина сме свидетели на подобен тип доминация, като тази, която наблюдавахме в част от ерата, доминирана от Мерцедес, може би в епохата на Михаел Шумахер и Ферари, 2004-2002 година примерно, може би в някаква степен Red Bull също с Себастиан Фетел, но действително най-близо сякаш представянето на Red Bull тази година е до това, което наблюдахме през 88-ма година с Айртон Сена и Ален Прост и великия Макларен MP4-4. Значи, как се създава подобен болид? Създава се с наистина напасването на страшно много компоненти в един продукт. Просто една перфектна аеродинамика с добре работеща задвижваща система, двигател в предходните епохи, добра комбинация с гумите и естествено много голямо удобство за пилотите да управляват даден автомобил. Тогава, когато всички тези компоненти са на лице и в същото време, тази година си мисля, че допълнително облегчаваш Red Bull фактор е проблемите, които имат Ferrari и Mercedes, защото и двата екипа всъщност не работят с автомобили, които са на 100% спрямо замисъл, който има вложен в тях. Така че това в някаква степен обяснява как един отбор излиза пред всички останали. Всички работят по един и същи начин, просто в определени етапи от историята на Формула 1 някакси звездите се подреждат за някои от участниците по един великолепен начин и всичко тръгва в посока на неговия успех. Другите малко или повече имат проблем. Така примерно беше и с Найджел Менсъл и Уилямс 92-та година. Но как точно можем да сравним сега това, което виждаме от Red Bull спрямо предходните сезони? Цифрите показват, че наистина най-близко сме до доминацията на Макларен през 88-ма година, но за да стигне процентно броя на победите спрямо броя на състезанията, мисля, че те трябва да спечелят 21 или 20 от общо 22 състезания тази година, защото Макларен реално през 88-ма година загуби само едно състезание на Монца и то след така една малко необмислена грешка на Сена при изпреварване на Шлесер с обиколк. Така че мисля си, че наистина това, което виждаме е чисто цифрово, всеки може да види статистиката, е най-близко до Макларен от 88-ма. Дали Red Bull сега е толкова добър, колкото онзи Макларен, трудно е да се каже, защото онзи Макларен беше революционен автомобил в много отношения, като двигател и като аеродинамика, и като така концепция на автомобила, тегло, работа на двигателя Honda, всичко беше наистина забележително и затова и тази кола остава в историята сега. Red Bull изглежда много добре балансиран, много добре работещ, но според мен не е чак толкова доминиращ над останалите. Вижте, примерно в една обиколка Ferrari са близо. В крайна сметка Шарл Леклер взе квалификацията в Баку, нали, през 88-ма година и това е било по-трудно да се случи, отколкото сега. Но случват се такива така години в историята на Формула 1. Не мисля, че някой трябва да бъде учуден. По-скоро трябва да се търси от останалите много по-бързо път към това да достигнат Red Bull и предвид стабилността на правилата през следващите две години да бъдат много по-близо и много по-бързо да ги настигнат, защото сега ресурсите, които имат, окей, те са ограничени като изразходване пряко в развитието на автомобилите, но пък Red Bull има все пак някои по-малки възможности за развитие, поне през тази година и то не и до края на годината, защото те постепенно тези ограничения ще отпаднат. Така че това е, което виждаме в момента. Съществуват подобни сезони. Просто да се надяваме, че
вътре в отбора, нали, както през 88 година велика битка между Сена и Прост, можем да станем свидетели на някакъв много интересен вътрешен двубой, което би направило сезона интересен, защото Макларен, примерно, имат и други сезони. 84-та година също са с така един доминиращ автомобил. Не толкова доминиращ, съвсем не е на същото ниво, каквото е през 88-та, но пак Лауда и Прост правят един забележителен шампионат. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.